Здравейте! Казвам се Мартин Илиев и съм електропроектант към Елконтрол, град София. От октомври съм част от разширяващия се екип тук, в офиса ни в Европарк. Как започна кариерата ти в Елконтрол? Моят професионален път в Елконтрол започна още миналата година, когато търсих място, което предлага развитие и ценности. Още през самото интервю, а и по-късно при запознанство с колеги, усетих подкрепа, получих съвети, чрез които и до ден днешен се развивам. Какво ти харесва най-много в работата ти в Елконтрол? Най-много ми харесва, че работата е динамична и всеки ден имам какво да науча. Проектите, по които работим, имат реално приложение и затова виждаме резултатите от труда си, въпреки че това изисква голяма отговорност. Какво те мотивира всеки ден? Мотивира ми възможността да развивам уменията си. Също така много ми харесва, че мога да работя с професионалисти, които се подкрепят и работят заедно за общата цел. Как би описал екипа с една дума? Подкрепящ. Какво прави Елконтрол специално място за работа? Според мен, това е комбинацията от професионализъм и добра работна атмосфера. Колегите ми са с много опит, но въпреки това дават шанс на младите да се развиват и да поемат отговорност. Една от ценностите във фирмата е в направление инвестиране в колектива. Точно това мен ме мотивира. Какво ново научи в Елконтрол, с което се гордееш? За това време научих много повече за реалната работа зад управлението на проекти и как всъщност инженерните решения се случват на практика. Най-много се гордея с това, че получавам все повече отговорности към управлението на проекти. Какъв съвет би дал на новите колеги? Съветът ми към новите колеги е да бъдат любопитни и да задават въпроси. Когато човек иска да учи и да работи в добър екип, неговото развитие е сигурно. Никога не е твърде рано да го започнеш.